го тоа камион да го туре на мајка ти во гроба, да го туре лева тој та мајка и мангала ти мрсен дева, бе. Гледај го 70 кара лева тој та мајка и мангалина ти мрсен дева. Да го туре на мајка ти, да го туре да но. Дева тој та мајка и буклука ти мрсен дева. Фу, лева мајка ти дева, да но да ти пришвири преден лагер на главина и водна помпа. Мајка ти и буклука ти дева мрсен дано. Брех да ема неговата мама, качил си крака на прожореца и на майка му на путката и кара с 70. Ема твоята майка кьорава гарга да ема. Мамичката ми да ема и буклуците и на вас унгарски. Пак ми включи турбото. Нема неговата майка, играй с телефона и кара с 70. Нема твоята майка, са женати ли си пишеш, тя пак ще га ебат. Ти не да мислиш, че ще ѝ простят. Съкратил ми го на 70 и ще се прибираме на Влиден. Като стане Велик ден, тогава ще се прибираме. Опа, кой шари и той има, го има. О, той два камиона има. Где ко прави, где ко прави, где? Гледай го, кой прави, ба, да има, неговата майка, да има, ба. Гледа, че изприварваш, ба, мангал мръсен. Видяте ли го мъчара, кой направи? Добре, че го реагирах. Де, ба, твоята майка и буклук, да има, мръсен и на тебе. Ей, мама ти и буклука, да има. Гледа, че го изприварваш и тръгна и ищеш да му удари. А сега да мина да му засеча пътя и да го туря на майка му в мангалската путка.